Казака Лудия! Казака! Снимай малко тук, снимай. Леле. Удар работа, човек, стана. Брат, трябваше да боснеш те прозорците. Не, да не ги чупим после, няма моя я фърлям, ще еба майка. Обаче вратата стана много яка. Вратата стана Ламбодор. Ще еба майка. Гледай го за, гледай, чакай. Снимам малко. Дай да снимам. Айде, Начка, ти си мой. Това беше Lincoln Mark 8. Вече нищо не е. Вече му се еба майката. Така. Чупи джама с краката. Да го чупим. Мания ще го еба. Не бе, чупи това горе. Спря го. Не. Чупи това горе. Дай го да не падне. Много стъкла в краката ми, ще му еба майката. Не, заеби го. На люка ли е? Люка. Ето това няма, чупени. С блокята ще се кача отгоре, майка и ще еба. Отгоре може да се качиш? Гледай да не се пребиш, брат. Пред силно.